Ценообразуване в дигиталния маркетинг. Методи, модели и как да избереш правилния. Колко струва дигиталния маркетинг? Това е един от най-често задаваните въпроси и един от най-трудните за отговор. Ако цената е твърде ниска, работиш много и печелиш малко. Ако е твърде висока, клиентът може да се откаже още в началото. Истината е, че няма универсална цена. Вместо това, има различни модели на ценообразуване, които работят в различни ситуации, според типа клиент, мащаба на проекта и нивото на експертиза. Почасово ценообразуване. Почасовият модел е най-простият и най-разпространен. Клиентът плаща за всеки отработен час. Той е подходящ, когато задачата няма ясно дефиниран обем, например при консултации, техническа поддръжка или SEO анализ. Предимството е прозрачността. Клиентът знае колко време се инвестира. Недостатъкът, този модел наказва ефективността. Колкото по-бързо и по-качествено работиш, толкова по-малко печелиш. Освен това, доходът има таван, защото времето е ограничено. Проектно ценообразуване. При този модел клиентът не плаща за часове, а за конкретен резултат, например уебсайт, рекламна кампания или оптимизация. Това е по-зрял и устойчив модел, защото възнаграждението е свързано с резултата, а не с времето. Ключовият момент тук е да дефинираш обхвата на проекта възможно най-ясно. Ако не уточниш какво включва цената, почти винаги се стига до допълнителни изисквания и напрежение. Абонаментен модел, ретейнър. Това е моделът, който най-често използват агенциите. Клиентът плаща фиксирана месечна такса за постоянни услуги, като SEO, реклами, стратегия или поддръжка. Този модел осигурява стабилност и предвидимост. Позволява да планираш ресурси и да изградиш дългосрочни отношения. Клиентът получава постоянна стойност, а ти постоянен приход. Важно е в договора ясно да е описано какво включва месечната такса и кои дейности се таксуват отделно. Стойностно ценообразуване. Тук цената се определя не от времето, а от стойността, която създаваш за клиента. Вместо да казваш «Моя час струва 100 лева», питаш «Колко стойност ще донеса с тази услуга?» Например, ако чрез маркетинг стратегия увеличиш продажбите на клиента с 50 000 лева, логично е възнаграждението ти да е пропорционално на тази стойност, а не на броя работни часове. Това е модел, който изисква увереност, добра комуникация и способност да демонстрираш резултати. Ценообразуване базирано на резултати. При този модел възнаграждението е обвързано с конкретни показатели – продажби, лидове, конверсии, възвръщаемост. Използва се често при перформанс маркетинг кампании, където можеш да измериш директен резултат. Комбинира се фиксирана базова такса плюс процент от постигнатите резултати. Този модел носи по-висок риск, но и потенциално по-голяма печалба. Изисква прецизно проследяване на метрики и пълен контрол върху процеса. Tiered pricing, стъпаловидно ценообразуване. Това е модел с няколко пакета, например Basic, Pro и Premium. Той дава на клиента възможност да избере ниво според бюджета и нуждите си. Ключът е в това всяко ниво да предлага реална допълнителна стойност, а не само козметична разлика. Този подход е изключително ефективен при предлагане на услуги като поддръжка, SEO или рекламни пакети. Performance plus Retainer – хибриден модел. Това е усъвършенстван вариант на ретейнера. Клиентът плаща фиксирана месечна сума, която покрива базовите дейности, а останалата част от възнаграждението е процент от резултатите. Така и двете страни имат стимул за успех. Клиентът знае, че плаща за реална стойност, а ти имаш потенциал да печелиш повече, когато кампанията надмине очакванията. Commission-based Affiliate модел. Тук заплащането е процент от всяка продажба, генерирана чрез твоята работа – реклами, лендинг страници, имейл кампании. Това е подходящ модел за партньорства, при които имаш контрол върху трафика и конверсиите. Изисква силна прозрачност и доверие, но може да бъде изключително печеливш при високопроизводителни кампании. Equity модел, дял от бизнеса. Това е стратегически, но по-рядък модел. Вместо стандартно заплащане, специалистът или агенцията получава малък дял от компанията, с която работи. Подходящ е за стартиращи компании, в които вярваш дългосрочно. Тук не печелиш веднага, но имаш потенциал за значително по-голяма възвръщаемост, ако бизнесът успее. Хибридни стратегии и избор на модел. В реалността повечето професионалисти комбинират няколко подхода. Например, фиксиран ретейнър плюс бонус за резултати или проектна цена с месечна поддръжка.
Така се постига баланс между сигурност и мотивация. При избора на модел трябва да се съобразиш с три неща. На какъв етап си в развитието на бизнеса си? Колко контрол имаш върху крайния резултат? Каква е готовността на клиента да поема риск? Заключение. Няма универсално правилен модел. В началото най-важно е стабилността. След това идва ефективността. После стойността и накрая мащабирането. Най-голямата грешка е да се състезаваш по цена. Винаги ще има някой по-евтин. Твоята цел е да работиш с клиенти, които търсят стойност, а не най-ниската оферта. В дигиталния маркетинг ти не продаваш часове. Продаваш опит, решения и резултати.